И така, какво са хора, събро си? Ето че отново сме в прототайп, където по мои спомени това беше зоната, където ще се борим, ще се бием срещу Елизабет. Така, нека само да вземем още малко, за да възстанови здравето и започваме с тази мисия. В чест казано въобще, ама въобще не се сещам какво представляваше тя. Майко мила, вълнувам се, ако е наистина това, което си мисля. Сега ни вижте, ще инжектираме Bloodstock под земята. И сега трябва да я защитаваме, ли? Какво беше? Checkpoint reached. Force Elizabeth Green out into the open. Defend the Bloodstock pumper. Така, нито гнезда има, нито нищо. Обаче, гледайте какво ста. Майко, това отвън ли е, бе, човек? Мале, трябва да ги спра. Оле! Така. Ами то реално мисля, че не ми трябва дискайса вече. Така, о, добре, успях! Успях! Взимаме това, взимаме това. Така. Easy peasy, brother! Интересно, че не ме нападат хората в момента, не знам що. Айде! Ела ми! Айде, ела ми! Майко, майко, майко! Оле-ле! Така, тук трябва много да внимаваме с жилото. Много трябва да внимавам. Нещо, че имам адреналин. Не-не-не-не! Ааа, как ще умре, човек? Не, бе, брат! Ах! Ти мръсн... мамка му. Екати му, човек. Добре, о, успях! Супер! Айде, моите момчета, девастаторче, че тък му до него бяхте. Така, е, това беше лесно. А, те се разбраха, че не съм от тях. Много хубаво. Така. Но аз чест казвам, трябва да се бия срещу хънтерите. Така. Ето, още на девастаторче. Надявам се, е достатъчно. Гледайте какво става с ИП-то. Така. Оле! От големите, от големия хънтър има един. Така, консилваме. Така. Така. Надявам се тук да ги забави малко. Някой почне да бие това. Не, това е зрот човек. Така. Уу! Окей, брата, готово? И от... аре, сега от другата страна, последната посока. Така, аре, те страда... На колко кръв е ти, бе, човек? Ах. Трябва да го консюмна. Наспях. Това не успях.
Така, какво става там, майко? Стига, бе. Не, оставете го. Така. Аз се котирам, брат. Аз се котирам, брат. Аз нищо не мога да направя. Добре, поне ми отнехим вниманието. Чай, той ще го бие така. Е така, ох, добре. Това беше на косъм. Ама нещата не изглеждат много добре. Така, трябва ми някой за консюм. Аре, брат, не, не, не. Мале, това е много подвижда, бе, брат. Аре, ла, тука, бе. Нищо не му направих. Така. О, добре. Ела се, брат. Мерси, че ми помогна. Добре. Тук ще ми трябва задължително. То реално това е напълно достатъчно. О, не. Така, давай, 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 по-бързо. Ао, тая мисия направо няма минаване, бе, брат. Поне тия двете ги зашеметих доста добре. Оле. Така. Не, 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 не. Направо, хора, толкова съм се съсредоточил. Аре, още път. Аре, бе, брат. Аре, не. Сега, добре. Така. О! Ебаваш се, братле, ебаваш се. Трябват ми хелчета. Така. Трябват базуки тука за тея изроди. А, ето го, е това. Да кажем, че това ще ми помогне. Така, това го унищожихме. Окей. Да отиваме към другото. Добре, вижте как забравят това, че хората, че не съм от тях. Не. Ауе, мале и зомбитата. Да, дай, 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 дай. Ех, не успях да извеям. Ех, а, не, пак не успях да извеям. Трябва да консюмнем един. Да не се притеснявам за хелта. И да го довършим това. Айде, готово, хора. Възстановихме си здравето. Готово ли? Надявам се да е готово. О, готова е мисията, човек. О, гати кефа, 300 000. Да, не си беше лесничка мисията. Обаче, аз викам, че сега, да, да,
Да! Точно така, мой! Могъщата вагина! Леле! Леле, леле, леле! Така, как се биеше? Checkpoint reached. Чудесно! Добре, хора, как се биеше? Ооо, какво стреля там, бе? Яко и метам, това ще стане нещо. Ударихме малко. Не, вече. Ама той хънтър ли имало, бе? А, така не стане. Охо, майко, майко, майко. Виждате, че си едно съм ви взел едно. И аз ако имам възможността по този начин да си възстановявам здравето. Умря ли бе, гейче? А, така. Ще мога да си използвам девастатор. Тъкво щях да го използвам, ако имах. Така, успях, добре. Колко ще направи девастатора? Добре! Видяхте ли демиджа? Видяхте ли демиджа, хора? Мале, добре, девастатори. Стана, окей. Окей, хора. Направих и демидж, добре, насякъде. Костана там е, брат. Майко. Тая нещо се ядоса. Дай сега. Не, пропуснах време. Не, бе, брат. Какво правиш, човек? Yes. Успях, добре. Така. Добре, свалихме и защитата. Оф, че си грозна, майна. Оф, че си грозна. Така, добре. Дай, още, колкото можем повече. Добре, окей, вагината пак се прибира. Така, мерси. Ох, свърши горката. Така, нека да... За нейните поклонници да й дарем мъничко. Ето, заповядайте. Аз ще се събера тук, чекпоинче! Супер! Така, друга. Това прави адски много девич на Елизабетката. Наполовина не сваля щитове, митове. Еми така ще бия. Как да бия по тук начин иначе? Да! Така. Още един девастатор трябва да я лепнем. И между другото сега, още сега ще го направя, ще си апгрейдна това. Как се казваше? Critical Mass Boost. Защото... така ще направим. Critical Mass. Така, виждате ли как се увеличава сега? Това ще ми гарантира по-голяма вероятност да си пусна... А ти е баш се, човек. Че, сега ще пак ще я буцам. Отблизко. Мале, гледай, какво става, човек? Аз мога да спусна няколко девастатора, буквално. Добре. Сега мисля, че е времето да... Да, газ! Аз не мога да си използвам този девастатор, няма ли да направя достатъчно демидж? Нищо не направи, брат. Добре. Така, здравейте! Coming! Така, сега ще чакаме на друга зона да се появи. Пускаме пак, ама... Ма ние не оцелихме, не бе, брат? Оцелихме, а? Успях, сега ще направим хубав демидж. Мисля. Да, ето. Стига, бе! Бах ти досадната. Оле-ле, трябва да бягам. Да. Тук ще умра обаче. Айде, тримата ги разбих. Айде, сега да отидем идея, да видим как ще... Ще успея ли да ѝ вкарам два девастатора? Един девастатор, yes!
втори девастатор! Добре, човек! Е, успях да я вкарам демидж. Трети девастатор! О, троен девастатор, братле! Е, това трябва да е края. А, не? Да! Това е! Аре, ела сега. Ела да ти буцам вулвата! Ела да ти бацам вулвата! Не, брат, не сега... Що си лошо, бе? А! Често не, бе! Един девастатор. Готово. Втори девастатор. Така. Трети девастатор. Yes, бе, брат. Така. Едем, колко ще направим демидж? Две. Ауч, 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 ауч. Майка ти мръсна, долна. Добре, успяхме. О, добре. Тък му, човек. Точно това не трябваше. Е, това е края на Елизабет. Това е краят на Елизабет. Айде, ес! Поемай! Поемай! Какъв боб си явам! Yes, бе, брат! Омага, омага, омага! Консумирах я! Консюмнах я! Омага! Това не се го спомням. Добре. Омага. Ще изчистят целия остров, братле. Сено, да. Ооо. Един вид не могат да спрат заразата и сега ще трябва да... Пуснат, може би, ядрена бомба. Майко! Out of my hands! Имаш само на ръка, бро! Идиота! Сега не мога разбера, всички са заразени ли? Ко става, бе, брат? Това аз ли съм, бе? Бах, ти гледайте ръки. Така, хора. Приключваме с този епизод. Не знам колко дълъг стана, често казано. 300 000 еволюционни точки. Ние имаме доста от тях, между другото. Shockwave, си едно. Нещо подобно де. Като имаме колко точки? Имаме 1 600 000. Ще видя за следващия епизод. Началото ще си ги сложим някъде. Не знам аз точно. Така че надявам да ви хареса този клип. Следващият и бе здраве! И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли отново в моят канал. Днес ще говорим за бъдещата ми FIFA 17 кариера. Започваме директно за това. Ако се сещате, за тези, които не се сещат или не са чули, аз мислях да правя FIFA 16.